Здрасти хора, днес ще играем на FIFA Mobile 1v1. Как е с Йоан? Добре. Аз съм едитор Йоан, да кажем. Абонирайте се на нашия канал с камбанката и лайкнете това видео. И напишете в коментарите какъв е вашия най-любим отбор. Изпрати ми покана, моля. Пращам. Добре, пращаш. Благодаря. И започваме мача. Милан срещу Манчестър Юнайтед. Вие харесвате ли футбол? Много ми е интересно. Напишете в коментарите. И, дами и господа, започва се мача на Манчестър Юнайтед центъра. Като гледам, Ито контролира топката. Какво ли ще стане? Ито тича. И за малко Манчестър Юнайтед да вкара гол. Мале, какъв гол ще да вкараш? Да. Аз съм Милан, както се вижда. Добре. Де Бройне паскаме. Модрич. Ривалдо. Минахме да заема. Имаше твърде много. И има фаул за Милан. За Милан. И спасение. Бибек. От Полша. Да. Моят вратар пък е... купих си го вчера, Облак. 113 рекорд брейкър. Много е хубав. Спасява всичко почти. Почти. Аз го махнах този Лопес, че нещо не ми харесваше. Много слабо играеш. Нали така, Лопес е малко слаб. Нали? Лопес е много слаб, да. Да. Мисля, той нищо не специално. Добре. Атака на Милан Кльосе и вкарва гол 1-0 за Милан. Като гледам, аз за сега водя матча. Се промени. Да започваме да се хитваме. Малко ще се промени. Да видим. Роналдиньо. Ривалдо. О, да взима топката. Интересно. Този Ито, между другото, много добре игра. Аз съм обърнал внимание. Той е много добър на такива подавания. Да, ама на мен не ми трябва. Това е моят трик с Ито. Подаваме на Роналдиньо. Минава един защитник. Обръща се на едната страна. После минава и него. Това се каза гол. Да, това беше много добър гол. Това беше много красив гол, дами и господа, на Роналдиньо. Да видим дали ще продължи матча. 2-0 за Милан. И тъч за Милан. Но, не. И Хернандес взима топката от на Милан да я чисти. Роналдиньо. Ривалдо. Минава го. Паска на Кльосе. Минава ги. Не ги минава. Салах. Блокиране, но обаче Кльосе пак я взима, дами и господа. Но обаче не става. Десаи. Ито. Мале какъв трик. Но Ама завършва матча. Завършва по времето 2-0. Център на Росонери. Роналдиньо. Така. Обръщам се. Но обаче да я взима, за съжаление. Какъв ужасно. Да, нали. Шкринер. Кльосе. Да заи малената напълна стероидс. Кой? Да заи. Деси. Да. Това е мой най-добър дивент. Нали? Клосе. Модрич, като граем се изморява. Подава. И гол. И гол 1-2 на 63-та минута. Вау. Какъв пас от Клосе направо. Да, нали? Беше красиво. Кльосе.
Минава Коке. Паска на Ривалдо. О! Ривалдо. Това не знам това как стана. ДСИ. Ривалдо. Мама, ти видя ли го този там трик, където погрешка го направих. То беше като треймал флик, ама по-така. Да. Секси. Не беше интересен. Да, аз като някакъв като Неймар. Чакай, аз направя някаква размяна. За Манчестър. Като гледам няма смисъл за размяна. Не, тя беше от AI. Да, на мен ми правят размени на AI, ама аз не ги приемам. Дами и господа, какво беше това? Какво? Аз се блокирах, мисля, ти реши ти. И какво спасяване? Облак с какво спасяване? Мале. Салиба, моля ти. ДСИ. На топ. И гол! Човече, направиха някаква много лоша размяна. Това празнуване направо ритник. Гледай, спасява топката, подава на Ривалдо и удря. Много добър гол. Да. Добър си беше, да. Клосе и някой друг. Аз делих с Салиба го направих погрешка. Но той Салиба е добър. Ако сега Манчестър Юнайтед карат, ще бъдат наравно с Милан. Това ще завърши малко скучно. Трябва да е по-fired up. Салах. Нещо прекъсна, ама. Младилни взима топката. Ривалдо. Левандовски. И то, и то. И то. Хернандес го брекзитва, но обаче и то пак я взима топката. Коке. Марко Ширенте. Левандовски. Не. Гол! И гол 3-3 в 89-та минута. Дами и господа, какъв е този матч? Къмбак от къмбак. Който вкара бие. Който вкара сега. Как ли ще завърши матча? Влезе в устата ми. Много странно нещо. 1 минута само допълнително време. Колко малко. И завършва матча 3-3, дами и господа. Наравно. И довиждане. И не забравяйте да се абонирате за канала.